Малкият принц на Леон Верт. Моля децата за извинение, че посветих тази книга на възрастен. Имам сериозно оправдание. Този възрастен е най-добрият ми приятел на света. Имам още едно оправдание. Този възрастен може да разбере всичко, дори книгите за деца. Имам и трето оправдание. Този възрастен живее във Франция, където страда от глад и студ, нуждае се от утеха. Ако всички тези причини не стигат, готов съм да посветя книгата на детето, което е бил някога този възрастен. Всички възрастни са били отначало деца. Но малцина от тях го помнят. Затова поправям своето посвещение. На Леон Верт, когато е бил малко момче.